неща си е добра. Размина с най-лошото може би. Благодаря на Господа, че ми спаси от много тежка контузия. Трябва да сметка. Много време като не виждаш се. То ще бъдеш на линия за мач с Берло. Надявам се. Наистина, минаха много мисли през главата и се радвам, че няма нищо. Предстои тежка серия за Лески, какво очакваш от тези мачове? Видяхме, че един от предстоящите се пренесечава на горе и цена на ЦСКА. Еми, очаквам да играем така, както играхме срещу Ботев и да продължим серията, в която се намираме в момента, именно да побеждаваме. Какво промени в тима Антони Здравков след идването си? Еми, както виждате, сменихме тактиката и със сигурност се чувствам по-добре в момента, когато побеждаваме. Така че всичко наред.